Симир Симонски. Здравейте, бивш председател на Държавната агенция електронно управление. Радвам се да ви видя. Аз също и добро утро. Поканихме ви, за да проследим какво трябва да направят сега конкретните институции. Даже и този въпрос ще подредим. Кои са тези институции, които отговарят за машините, за тях говоря. За да бъдат подготвени за вота, за да мина всичко безпрепятствено. И може би, за да видим има ли основания за съмнения по отношение на това как работят тези машини. Първо да ви попитам какво трябва да се случи с машините преди 27 октомври, като подготовка. От сертифициране през удостоверяване и така нататък. Да, да. От правна точка това е да изборния кодекс, разбира се, където е описана процедурата подробно. И там има и съответно поставени срокове, в които тези неща трябва да се случат. А пък трябва да имаме предвид натрупания опит през всички тези години от 21 година насам. Мисля, че това са седмите парламентарни избори. Вече ми е трудно да ги следвам. Да ви кажа, признавам се, че спрях да ги броя, но са някъде там, седми. И на всички тези избори да. Този процес се повтаря с машините. Машините са едни и същи, не са променени като марка, като софтуер. Единствено са проверявани. Са проверявани всички тези пъти, плюс имахме президентски избори, плюс това имахме местни избори, всички тези неща. Тоест, има добре отработена процедура. Всичко е разписано. Грешките, които са правени преди и са били отразени по един и друг начин, би трябвало да са премахнати. Все пак, този процес трябва да се случи пак по същия начин. Лично на мене ми е, не би трябвало да се прави това сертифициране сега, след като имаме вече един софтуер, който е проверен. Той е същия. Единствено се променят параметрите, номерата на партиите, всички тези неща, което се прави извън този софтуер. И след това се слагат. В мисъл, номера на партията, съответните изборни листи, разпределението по секции. Визията на бюлетината на практика се подменя. Абсолютно. Всъщност съдържанието даже. Съдържанието, не и самата визия. Да, прав сте. Номерата, да. В този смисъл, този процес трябва вече да е сведен до автоматичност. Изработени са съответните вътрешни правила за това. Контрола, който трябва да се направи, къде да се следи за евентуално някакви нарушения, някакви отклонения от този процес. Всичките контроли, които трябва да има в този изборен процес. И като цяло трябва да се гледа на този изборен процес именно като един цялостен процес. Ако извадим отделните парчета от него, ние винаги може да намерим някакъв проблем. Но след като това нещо се асемблира, се събере в едно цяло, би трябвало да не съществува този проблем. Сега, в цялото това нещо, прощавайте, че ви прекъсвам, по отношение на промяната на номерата, което няма нищо общо с софтуера, казвате, би следвало да бъде вече автоматизиран процес. Кой го прави? Съгласно изборния кодекс, това са трите институции. Български институт по метрология, Български институт по стандартизация и сега Министерството на електронното управление. Като те си разпределили кой за каква част от удостоверяването отговаря. Български институт по стандартизация отговаря за съответствието на това, което е доставено с това, което трябва да съвпадне по отношение на стандартите, които са цитирани. Български институт по метрология, то отговаря за хардуер, доколкото има излъчвания, примерно, те на специализирани лаборатории. Те би трябвало да проверят как механично, какво трябва да работи, евентуално хартията, каква е, може ли, съвместима ли е с самата машина. И най-важната задача, най-отговорната, е на Министерството на електронното управление, доколкото те трябва да докажат, че софтуера отговаря на изискванията за тези машини. И там е най-сложната част, тъй като трябва да се влезе евентуално в детали на софтуера, трябва да се предвидят всякакви възможни ситуации, които могат да възникнат, които могат да попречат на машината или да доведат до невъзможност да изведе тези резултати и така нататък. И отново казвам, след като това е правено толкова пъти, не би трябвало да е никакъв проблем да се повтори и то същия резултат. Обръщам внимание, че по време на този процес е много важна прозрачността и възможността да се предостави възможност за контрол върху целия този процес. Кой трябва да изпълнява контрола на този целият процес, както го изброихте в детайли? Коя би следвало да е институцията? Отговорната институция, говорим за институции. Да? ДАНС има своите отговорности, тъй като все пак изборите са от стратегическо значение за държавата. Оттам нататък
информационно обслужване има своята роля, но тя не е свързана толкова с машините, може би около доставките, самия софтуер, който е след това за преброяване на резултатите. И най-вече е Министерството на електронното управление. Понеже споменахте думата контрол, тук е много важна ролята на обществените институции, които могат да бъдат въвлечени. Това обществени институции имате предвид и неправителствени организации, обществен съвет към ЦИК, например, и така нататък. Самите партии. Самите партии. Които със своите представители трябва да бъдат, чрез своите представители трябва да бъдат допуснати да следят този процес, да им бъде предоставена достатъчно информация, за да бъдат уверени, че процесът е честен. ЦИК, ДАНС, обществени организации, партии, политически формации също. Това как да си го представим? Машина имаме в една стая или няколко машини, започва процеса от техническото лице, което трябва да ги свърши, или лица, и отстрани стоят други хора, които следят този процес. Така ли да си представяме този контрол? Това е едното, когато става въпрос за проверка на машината като черна кутия. Тоест, на входа и задаваме различни гласувания за първа партия, за втора, за трета, вижда се какво излиза и това се демонстрира пред всички. Да. Тези хеш-кодове, нали знаете каква драма беше от парламентарната трибуна? Тук ще ви дадем едни кодове. Оказва се, че тези кодове на практика са, те са публични за формациите, доколкото разбрах аз. Това е една от контролата, не е само хеш-кодове. Много се спекулираше по този въпрос. Да, значи стигнали се до хеш-кода, от тук нататък не трябва да има злоупотреба, защото хеш-кода е на практика заключване на машината, от тук нататък никой да не може да пипа по софтуера. А дава ли възможност за злоупотреба този хеш-код, ако някой го притежава от партиите, например? Всички трябва да го притежават, защото той е една контролна сума. Той трябва в секцията да бъде на видно място. Той излиза. Тоест, това не е нещо, тук ще ви дадем ни кодове да манипулираме резултатите от изборите заедно. Да го кажем и да го подчертаем, моля ви, защото много се спекулираше и се подрони от още повече доверието в изборния процес покрай тази сага. Абсолютно. Тя беше преди няколко години вече, а може би година и половина, две или нещо такова, да. Значи, когато говорим за кодове, не говорим само за хеш-кодове. Хеш-кода, то е една контролна сума, която позволява винаги да се преглежда софтуера, да се пресмята тази сума, ако е променено дори едно битче, това не трябва да съвпадне. Но има други кодове. Това е софтуерния код. Той е изпълним, той е изходен код. Значи още при проверката, изходен код е тогава, когато е написан на език за програмиране. Тоест може да се чете, така да се каже. Има там съответните оператори вътре в него. Те пак са кодове, но за един добре обучен програмист не е никакъв проблем да премине през този изходен код и евентуално да успее да открие, ако има някакви такива проблеми. Отделно има автоматични програми, които са разработени, и те се ползват при сертифицирането, при проверката на изходния код, където се залага този изходен код и се прави един анализ, включително и с изкуствен интелект, дали са възможни някакви проблеми вътре или има някакви измамни кодове вътре. Да. Това се прави от съвсем независим софтуер, разработен от водещи компании. Но това прави ли се преди деня на изборите у нас? Това се прави преди деня на изборите. Това се прави по време на генерирането на хеш-кода, където се демонстрира самия изходен код. Той преди това е проверяван от съответната група, която е сформирана от министъра на електронното управление с експерти, от независими експерти, програмисти, които проследяват целият този процес, защото когато се пусне през този автоматичен софтуер, излизат много такива подсказки. Примерно, проверете това, защото е възможно тук да се получи препълване. Всички машини ли минават през този процес? Не, на проверка? Само софтуера, той е еднакъв на всички машини. Аха, и машините са. Да, проверяваме само софтуера, който е инсталиран на всички машини. Да, както с всички компютри. Те имат една операционна система. Но това се случва. Тоест, това е една допълнителна контрола в процеса. Това е записано в правилата за сертифициране. Ние още 21-ва година сме го заложили това нещо и то се прави винаги. Добре. След това, вече ръчно, на база на това, което виждат софтуерните експерти, те отново преглеждат и ако забележат нещо, обръщат внимание още на този процес. 21-ва година ние обърнахме внимание на няколко несъответствия, които не бяха фатални, но можеха да бъдат по-добре направени, при което тогава даже дойде групата програмисти, които са разработвали този софтуер, от Панама ги докараха колегите на място и даже им помогнахме да поправят доста неща вътре в софтуера. Не казвам, че е проблема, защото те не бяха такива грешки, които са нарочни и така нататък. Интерес на истината, компанията, която предоставя машините, тя няма интерес да има такива проблеми.
в нейн интерес е да оптимизира всичко това нещо и да го направи както трябва, защото те имат бизнес от това нещо. Добре, и да стигнем до онзи проблем, който на практика избоя буквално в изборния ден на предишните избори. Хартият. Имаме и писмо, между другото, изпратено от Министерския съвет до председателя на Централната избирателна комисия, от министра на иновациите и растежа Росен Карадимов, определен за координатор на цялата организация и техническа подготовка на изборите. Предложения към кабинета, от кабинета за подобряване на правилата и процедурите по гарантиране прозрачността на вота. Вчера имах гости тук в студиото, с които стигнахме до проблема с хартията, гласуващна машина, излизана разписка, чисто бяла, закъснява решението на ЦИК. Малко по-късно ЦИК се произнася, хайде така да кажа, да не ги уличавам в закъснение. И казват, при такава ситуация се гласува втори път, като тогава ще излезе вече пълна разписка, разписана. Има обаче хора, които не са стигнали до второ гласуване, тъй като няма все още решение на ЦИК. Имаме едно решение тук, което вчера ми остави адвокат Славов. По отношение на това, че съда е казал да се покаже точно колко човека като бройка не са могли да гласуват. Как преодоляваме този проблем с хартията? ЦИК казват, с хартията проблем няма, да, ама явно има. Сега за тези избори? Ние си говорихме и предния път. Да. Това е въпрос на един сериозен анализ какво се е случило. Кои са били машините? Да се погледне на тези машини, да се проиграят тези ситуации отново, да се види дали е хардуерен проблема, наистина дали е в хартията. Сега това нещо би трябвало да бъде открито още по време на удостоверяване. За тези тестове, дето ви казах, които се правят все едно върху черна кутия. Да. Слага се тази хартия, която трябва да бъде за изборите. Простичко казано, пробното гласуване на машината, още от технически екипи и контролните органи. Да. Точно така, тестовото гласуване. Сега това, което може би е станало, е, че всички тези тестове са извършени с оригиналната хартия. Тази, която е още от по-предните избори, която си е стандартна и която е препоръчена от фирмата. Мисля, че беше поръчена, а този проблем идва от хартия, поръчена от ЦИК към БНБ или нещо? Ако това е така, това, което трябва да направят, тестовете да се направят с тази хартия, с която ще се провеждат изборите. И тогава, може би, ако има тези проблеми, при всички тези сценарии, би трябвало да излезат. Да. Ако не излезат, тогава е въпрос на последващ анализ, къде трябва да бъде проблема. Но аз не видях абсолютно никъде някакъв доклад или някакво изявление, че причината е някъде в машината. Даже, че въобще е правен анализ на софтуера или да е правено някакво такова тестово гласуване с същите машини, с които имало този проблем. Това нещо не съм го видял, може и да е направено. И аз би го направил, но малко и от страна на фирмата трябва да се уверя, че всичките неща са както трябва. И наистина е хартията. Тук може би е хубаво да отбележим, че в крайна сметка машините, които са дали такъв и други проблеми, са под 1%, ако не се лъжа, на последните избори, като мащаб на проблеми, възникнали с наличните машини, които са, може би, колко близо 11 000, ако не се лъжа. Нещо такова ми се върти като число. Много нисък е процента на проблемните ситуации с машините, като брой машини. Да. Аз затова казах, че изборния процес трябва да се гледа като цяло. С всичките му подпроцеси, организация, съдържание, всички тези неща. И в този смисъл, наистина, това е пренебрежимо. Но цяло 1% на практика е някаква грешка, която дори не трябва да се обяснява, бих казал. Добре. Толкова подробно. Но все пак, аз като такъв специалист, който трябва да е сигурен, че 100% нещата са направени както трябва, бих направил дори и тези проверки. Върху същите машини, със същата хартия, с която се е случило проблема. Дано някой да ви чуе, господин Симонски. Затова сте ме поканили. Затова каним да хора като вас, но да завършим с следното. Има ли според вас основания в аргументите дори на политиците, защото обикновено недоверието в изборния процес често идва от изявления на политици за недоверие в машините, конкретно в машините? Изприказваха се доста неща. Опитваме се да търсим истината ние като журналисти и да говорим абсолютно абстрахирано от политическите изявления. Какво е вашето мнение? Доверието е най-важното нещо по време на изборите. И всички институции трябва да се стремят да допринасят за това доверие. В същото време те трябва да предоставят възможност на тези, които не вярват, да се уверят, че нещата се извършват както трябва. Ако тези принципи се спазват, елементарни принципи на прозрачност, нивото на доверие ще бъде друго.
И няма да има основание за никакви спекулации с всички тези неща. Отново казах, ако се обърнем внимание само на един малка част от изборите, целият изборен процес би трябвало да е направен по начин, по който да има достатъчно контроли, така че всяка следваща контрола след този модул да дава възможност нещата най-малко да се видят. А ние тук, използвайки машините, имаме много контроли. Самите машини вътре в софтуера имат изключително много контроли. Не знам каква бройка, но нищо чудно, 50-100 контроли да има вътре. Примерно, как въвеждате, колко цифри се въвеждат, дали преминавате на следващата страница или се връщате обратно, те не ви позволяват всички тези неща, правят процеса по такъв начин, че вие да не може да сбъркате. Това е предимството на машините. А субективният фактор го има навсякъде. Благодаря ви. Това е един апел, може би, и към политиците да изпращат свои представители, а по време на целия контролен процес да бъдат част от контролните лица. И бе, в крайна сметка, във всяка СИК има наблюдатели, нали така? Другата контрола. Другата контрола, която не е маловажна. Там гледахме едни видеоклипове с хартиена бюлетина, която се допълва, попълва, раздаваше се на тоя да дадем, на оня да дадем и се заключваха СИКовете в две села, мисля, че излязоха тези сигнали. Така че, да, това е апела към политиците. Благодаря ви за това, че отделихте от времето си, бяхте тук. Красимир Симонски, бивш председател на Държавната агенция електронно управление. Отиваме към парламента.